Програмата съдържа продуктово позициониране. Тази вечер картицата ще ви хвърли директно в дълбокото. Аре бе, хора бе! Аре, не са ли гъвети, бе? Тази вечер 6 мъже ще ви оставят без думи. Виждаме едно уникално перо на ухото му по последните модни тенденции в Париж. Вечер 6 мъже ще ви оставят без думи. Виждаме едно уникално перо на ухото му по последните модни тенденции в Париж. Война и мир в базата. Забранявам те са... Стой ти като киса! Не искам да ме ревеш, защото ще загрея върта и ще топли 2 зими. Не мога да те говоря. Аз ти това не може. А можете да говорите, п***ли. Тази вечер картицата ще бъде по-наелектризираща от всякога. Обичам бродерията и всичко свързано на 2 куки. Добър вечер! Вие сте с информационната емисия Новини на картицата с водещ мен Николета Лозанова. Започваме с най-актуалното събитие от базата тази седмица – Нощта на картицата. При опит да оберат трезора на шоуто, някои от участниците останаха буквално без дъх. Нека да видим репортаж от мястото на събитието. Добър вечер. Добър вечер. Вода ви гибона от изолация, защото... Моля за внимание. Гиби. Моля ви за внимание. Имате точно 5 минути за почва Нощта на картицата. Слушайте ми внимателно. Всички трябва до 5 минути да сте екипирани с бански и хавлии. Това не се отнася. Това не се отнася за Жени Коканджиева и не се отнася за Радина. Всички останали... Аз нямам бански! Поправете си каквото имате. Каквото имате. Имате точно 5 минути. Искам да сте по бански и хавлии. Който няма бански да си сложи бельо и горнище. И ви очакваме пред басейна, готови и строени. Повтарям, имате точно 5 минути. Жени и Радина също трябва да дойдат, но да не се събличат. Всички моя бански. Не, нямам бански, сори. Ще ти мога покажа.